каня Жан-Клод Юнкер, президента на Европейската комисия, председателя на Европейската комисия, да говори. Благодаря много, Доналд. Благодаря, Бойко, също така за прекрасната организация и за днешната среща. Времето е ограничено и следва да бъда по-експедитивен. За Иран най-напред. Докато иранците спазват договора с Европейският съюз, ще спазва същия договор, защото е бил един от архитектите му. Но трябва да се знае, че американските санкции няма да останат без ефект. И затова имаме като задача от страна на Европейския съюз да закриляме европейските предприятия и по-специално малките и средни предприятия. Снощи бях окуражен нашите разговори, тъй като предложенията, което комисията отправи до съвета, бяха изцяло подкрепени от държавните и правителствени ръководители. По тази причина ние започваме един процес за налагане на закона за блокажа, което се отнася до санкциите на Европейския съюз. Ще го направим утре в 10:30. След това решихме да позволим на Европейската инвестиционна банка да улесни инвестициите на европейските фирми в Иран. При условие, че Иран, разбира се, поддържи своето сътрудничество. Министърът на енергетиката ще посети Иран, за да продължи взаимоотношенията с иранските власти. Търговията между САЩ и Европейския съюз следва да бъде много ясен. Без да се повтарям, ние желаем да имаме изключение от предложените, да бъдем изключени от предложените мита. Тези тарифни мерки от страна на Съединените щати, готови сме да ги обсъдим с нашите презатлантически партньори, но желаем да задълбочим връзките. И що се отнася до износа на естествен газ, например, и други, боксит, алуминиева руда, и всичко това да бъде предмет на бъдещи преговори. Заедно с Съединените щати искаме да работим по тези въпроси, искаме да ги обсъдим евентуална реформа на Световната търговска организация към ООН. И на последно място, готови сме, изявяваме готовност да обсъдим начин за подобряване на достъпа до пазарите на двете страни, що се отнася до газ и т.н. Но повтарям, че няма да водим преговори, ако заплахата от мито, от повишаване на митата, виси над главата ни. Благодаря. Сега каня министър-председателят Бойко Борисов.